Знаеш, аз съм тук. Какви програмата? Я ви ще скажа, кога сте убили. А не, това не кажи, кога не убили, аз не. Аз съм, аз съм. Но кога сте убили? Я ви, аз ти кажи, кога сте убили. Но и кога сте не на убили. Кога сте убили, не? Кога сте убили, не? Вич, пътите ли? Не, не, аз не спазите. Кога сте убили, не? Кога сте убили, не? Питам, не? И кога е тяло ми не е си към тебе? А че ти се да подходи тяло ми не е? А но, кога е тяло ми не е?